Марина бе сервитьорка в малко семейно заведение в центъра на София вече 5 години. Всяка сутрин ставаше в 6 часа, обличаше черната си униформа и се отправяше към ресторанта с усмивка на лицето, въпреки че краката й често я болеха от дългите смени. Имаше 28 години и мечтаеше за по-добър живот, но за сега това беше работата, която плащаше сметките й. В онзи петъчен следобед заведението беше необичайно тихо. Мартин, собственикът, беше излязъл за доставки, а готвачът Иван се беше скрил в кухнята да слуша футболния матч по радиото. Марина използва свободното време, за да провери телефона си. Имаше важна транзакция, която очакваше преводът от майката й от село, който трябваше да дойде до края на седмицата. Парите бяха необходими за наема на малкото й жилище в Люлин. С леко треперещи ръце Марина набра номера на клиентската линия на банката си. След няколко сигнала някой вдигна телефона. Гласът от другата страна беше дълбок, уверен и изненадващо близък, сякаш човекът не се намираше в препълнен кол-център, а в тиха стая. Банка, Обединена Европа, Александър Петров на линия. «Как мога да ви помогна?» изрече гласът с неочаквана топлота, която я изненада. Марина за момент се смути. Името й беше познато. Александър Петров беше изпълнителен директор на една от най-големите банки в страната. Виждала беше снимката му в новините и в бизнес списанията, които понякога остават забравени от клиентите на масите в ресторанта. Беше невъзможно той самия да отговаря на обаждания на клиенти. Явно беше съвпадение на имената. «Добър ден», отвърна тя несигурно. «Просто искам да проверя баланса си. Очаквам превод и исках да видя дали е пристигнал». От другата страна на линията възцари кратко мълчание. Александър Петров. Истинският Александър Петров, 42-годишният изпълнителен директор на банката, седеше в луксозния си офис на 22-я етаж на централата в София. Беше странна случайност, че се намираше там. Обикновенно петъчните следобеди прекарваше на срещи или голф игри с партньори, но днес беше решил да остане, за да прегледа квартални отчети. Асистентката му Елена беше излязла за кратка почивка, когато телефонът на бюрото й извъня. Александър, разсеян от числата пред себе си, машинално протегна ръка и вдигна слушалката, мислейки, че е вътрешна линия. Прочете табелката на бюрото. Клиентска линия, директен номер. Осъзна грешката си, но беше твърде късно. Вече беше отговорил. Първият му импулс беше да каже на жената да почака и да прехвърли обаждането към подходящия отдел. Но нещо в гласа й го спря. Уморено търпение, смесено с надежда. Колко отдавна не беше говорил с истински клиент? Колко отдавна не беше чувал нуждите на обикновените хора, които всъщност правеха банката негова възможна? «Разбира се», каза той, изненадвайки се от собствения си отговор. «Можете ли да ми кажете вашето име и личен номер?» Марина продиктува информацията си, все още смятайки, че говори с обикновен служител, който случайно споделя име с известния банкер. Александър отвори компютъра си и въведе данните в системата. Имаше пълен достъп до всичко, една от привилегиите на позицията му. «Виждам сметката ви, госпожо Маринова», каза той професионално. «Моля, изчакайте момент». Очите му пробягаха по екрана. Видя скромния баланс, историята на транзакциите, малки суми за храна, за ток, за вода, за телефон. Нямаше луксозни покупки, нямаше почивки, нямаше излишъци. Видя редовните депозити от заплата, винаги едни и същи скромни суми. Видя и очаквания превод – 300 лева от някоя си Донка Маринова. «Преводът от Донка Маринова все още не е пристигнал», съобщи той внимателно. «Но виждам, че е инициализиран вчера следобед от клон в град Троян. Обикновено такива преводи отнемат 1 до 2 работни дни. Трябва да бъде във вашата сметка до утре сутрин най-късно». Марина си пое дълбоко въздух. «Благодаря ви», каза тя тихо. «Просто се притеснявах. Наемате на 10-то число и
Тя млъкна, осъзнавайки, че споделя твърде много лична информация с непознат човек. Но гласът му беше толкова приветлив, толкова различен от обичайния студен, роботизиран тон на колцентъра. Александър се облегна назад в луксозния си стол. Погледна през огромния прозорец към градския пейзаж под себе си. Хиляди хора, милиони истории, безброй борби, за които той не знаеше нищо от своята кула от стъкло и стомана. «Разбирам», каза той меко, и за своя изненада наистина разбираше, или поне се опитваше. «Ако има някакво забавяне или проблем, моля, обадете се отново. Ще се погрижа лично всичко да бъде наред». Думите излязоха преди да е помислил върху тях. Погрижа лично. Кога за последен път беше казвал такова нещо на клиент? Кога за последен път изобщо беше говорил с клиент? След като прекъсна обаждането, Марина остана да стои неподвижно с телефона в ръка, вглеждайки се в празното пространство на ресторанта. Нещо в разговора й се стори странно. Служителят на банката звучеше различно от всички други, с които беше говорила досега. Имаше авторитет в гласа му, но и истинска загриженост, която не звучеше изиграна или изучена от корпоративен наръчник. Александър от своя страна остави слушалката и се загледа в екрана на компютъра си, където все още беше отворена сметката на Марина Маринова – 300 лева от майка й. Той похарчваше повече от това за един обяд в скъпите ресторанти, където се срещаше с инвеститори. За него това беше дребна сума, която не заслужаваше и втори поглед. За Марина Маринова обаче тази сума очевидно означаваше разликата между спокойствие и безсъние. Той затвори програмата и се опита да се съсредоточи върху отчетите пред себе си, но мислите му продължаваха да се връщат към кратката размяна. Колко клиенти като нея имаше банката? Хиляди, десетки хиляди, всеки от тях с история, с страхове, с надежди. И той седеше тук, на върха на пирамидата, вземайки решения, които ги засягаха, без действително да ги познава. Прекъсна го звънецът на личния му телефон. Беше Виктория, съпругата му. «Александре, не забравяй, че до вечера имаме вечеря при Стоянови. 8 часа. Не закъснявай пак». Знам, отвърна той разсеяно. «Ще бъда там». И облечи тъмносиния костюм. Георги Стоянов иска да говори за сливането. Винаги беше така. Вечери с правилните хора, разговори за правилните сделки, обличане на правилните дрехи. Животът му беше прецизно оркестриран балет на социални задължения и бизнес възможности. Кога за последен път беше направил нещо непредвидимо? В ресторанта Марина обслужваше няколко късни клиенти, двойка туристи, които се опитваха да четат менюто с помощта на преводач в телефона, и самотен мъж в костюм, който ял бързо, без да вдига поглед от лаптопа си. Тя се усмихваше, приемаше поръчките, донасяше храната, изтриваше масите, познатият ритъм на работния и ден. Когато обядната смяна приключи, Мартин Пъри даде заплатата в плик, както правеше всяка седмица. Тя преброи банкнотите внимателно. Всичко беше там, плюс малко бакшиш от постоянните клиенти. Прибра парите в чантата си и тръгна към дома. Вървейки по оживените софийски улици, Марина минаваше покрай централата на банката, внушителна стъклена сграда, която се издигаше към небето като монумент на финансовата мощ. Винаги беше гледала тази сграда с известно благоговение и отчуждение. Там, в някои от тези офиси, работеха хората, които вземаха решения, влияещи на живота й, лихвени проценти, такси, условия по кредити. Те бяха невидими богове на съвременния свят, недосегаеми и далечни. Ако беше знаела, че преди час беше говорила с човека на самия връх на тази пирамида, с самия главен бог, щеше да се изненада. Но нямаше как да знае. В офиса си Александър не можеше да се отърве от мисълта за разговора. Когато Елена се върна, той й зададе въпрос, който я изненада. «Елена, знаеш ли колко обаждания получава клиентската ни линия всеки ден?» Тя го погледна озадачено. «Хиляди, предполагам. Точната статистика е в месечните отчети от отдел клиентско обслужване».
Искате ли да поръчам данните? Не, отвърна той бавно. Просто се чудех. Останалата част от следобеда мина в стандартни срещи и имейли. Но когато дойде време да тръгва към вечерята при Стоянови, Александър се почувства необичайно неохотен. Вместо това реши да направи нещо, което не беше правил от години – да се разходи пеша. Изпрати съобщение на Виктория, че ще закъснее с половин час и излезе от сградата не през основния вход, а през страничната врата, която използваха служителите. Облечен в скъпия си костюм, той се смеси с вечерната тълпа на София. Работници, завръщащи се към дома, студенти, тичащи към курсове, майки, водещи деца за ръка. Вървя безцелно, позволявайки на краката си да го водят. Премина покрай малки магазинчета, покрай пекарни, от които се носеше мирис на прясно изпечен хляб, покрай спирки, където хората чакаха автобуси с изморени лица. Това беше света, който беше забравил, светът на обикновените хора с обикновени грижи. Случайно, или може би не толкова случайно, краката му го отведоха до малко заведение с надпис «Семеен ресторант Маринови». Нещо във витрината го привлече – уютната атмосфера, простотата, автентичността. Влезе вътре. Марина вдигна поглед от касата, където подреждаше прибори за вечерната смяна, и видя елегантно облечения мъж, който влизаше. Клиенти в костюми не бяха рядкост, но този някак си изглеждаше различно. Начинът, по който се движеше, увереността в стойката му. «Добър вечер», каза тя с професионалната си усмивка. «Заповядайте, изберете си маса». Александър кимна и седна на малка маса до прозореца. Взе менюто и започна да го разглежда. Традиционни български ястия, скромни цени, домашна атмосфера. Беше светлинни години далеч от ресторантите с мишеленски звезди, където обичайно вечеряше. Марина се приближи с бележник в ръка. «Готови ли сте да поръчате?» Той вдигна поглед и очите им се срещнаха за първи път. Тя видя мъж с интелигентни тъмни очи, с бръчки около тях, които говореха за години на концентрация и отговорност. Той видя млада жена с умора в очите, но и с достоинство и сила в начина, по който стоеше изправена. «Какво препоръчвате?» попита той. Марина се усмихна истински за първи път онази вечер. Мусаката е специалитетът на Иван, прави я по рецептата на баба си. «Тогава мусака», реши той, и едно червено вино, моля. Докато Марина отиваше в кухнята с поръчката, Александър огледа заведението. Имаше, може би, 12 маси, половината от които бяха заети. На стената висяха стари семейни снимки, вероятно на собствениците. Имаше топлина тук, автентичност, която липсваше в луксозните места, които посещаваше. Хората около него говореха свободно, смееха се, споделяха хляб. Това беше истински живот, помисли си той, невнимателно оркестрираните вечери, пълни с дипломатични разговори и скрити намерения. Когато Марина му донесе виното, той я попита импулсивно: «Работите ли тук отдавна?» Тя се изненада от въпроса, но отвърна учтиво: 5 години, собственикът Мартин е добър човек, заведението е семейно. «Харесва ли ви работата?» продължи той, осъзнавайки колко странно звучеше да задава такива въпроси на сервитьорка, но беше искрено любопитен. Марина колеба. Обикновено клиентите не се интересуваха от нея като човек. «Има добри и лоши дни, както навсякъде, но съм благодарна, че имам работа». В тази проста изречена имаше достоинство, което го трогна. Благодарна за работата, кога той за последен път беше чувствал благодарност за позицията си. За него банкерската кариера беше винаги била нещо очаквано, заслужено, естествено. Преди да успее да отговори, телефонът му извъня. Виктория. «Александре, къде си? Стоянови вече са тук». «Закъснявам», каза той тихо. «Извинявай, нещо спешно се появи». «Спешно? В петък вечер? Александре, това е важна вечеря». «Знам»,
Ще бъда там след час. Прекъсна обаждането преди тя да може да възрази. Някаква част от него знаеше, че постъпва непрофесионално, неприлично дори. Но друга част, която беше мълчала дълго време, искаше да остане точно тук, в това малко заведение, далеч от очакванията и задълженията. Мусаката беше превъзходна, топла, богата, приготвена с грижа. Ял бавно, наслаждавайки се на всяка хапка, нещо, което отдавна не беше правил. Обикновенно храната за него беше гориво или социална необходимост. Тук обаче усещаше истинската страст на готвача. Марина го наблюдаваше дискретно, докато обслужваше другите маси. Имаше нещо различно в този клиент. Не беше надменен като повечето богати хора, които идваха тук от любопитство към автентичното. Изглеждаше истински загубен в мислите си, почти самотен, въпреки елегантността си. Когато приключи с храната, Александър поиска сметката. Марина я донесе и той остави двойно повече от сумата в брой. «Задръжте ресто», каза той. «Благодаря ви», отвърна тя изненадано. «Но това е прекалено много. Мусаката си заслужаваше», усмихна се той, и за първи път, откакто влезе, лицето му се смекчи по начин, който го направи да изглежда години по-млад. Когато излизаше, той се обърна още веднъж към нея. «Как се казвате?» «Марина», отвърна тя. «Марина Маринова». Името прозвуча познато в ушите му, но той не можа да го свърже веднага. «Приятно ми беше, Марина. Храната беше отлична». «Благодаря. Лека вечер». Но когато вратата се затвори след него, Марина прибра парите и продължи работата си. Имаше нещо странно в целия разговор, но не можеше да го определи точно. Този мъж и напомняше някого, но не можеше да си спомни кого. Александър се качи в таксито, което го очакваше отвън. «Към Бояна, моля», каза той на шофьора, давайки адреса на Стоянови. По време на пътуването мозъкът му обработваше информацията. Марина Маринова. Името определено му беше познато. Където беше, и тогава го осъзна. Жената, с която беше говорил по телефона. Клиентката, която проверяваше баланса си. 300 лева от майка и за наема. Случайността му се стори невероятна, почти невъзможна. София беше голям град с милиони хора. Каква беше вероятността да попадне точно в ресторанта, където тя работеше? Седна назад в седалката, смаяното съзнаването. Вселената определено имаше странно чувство за хумор. Или може би беше нещо повече от съвпадение. Може би беше урок, който трябваше да научи. Когато пристигна в луксозната вила на Стоянови, вечерята беше в разгара си. Виктория го посрещна с изпепеляващ поглед, но се овладя пред гостите. «Александър, най-накрая», каза тя с изкуствена усмивка. Всички те чакаха. Вечерята мина в замъглено петно от разговори за сливания, придобивания, пазарни тенденции. Александър кимаше в подходящите моменти, усмихваше се, давах мнения, но мислите му бяха другаде. Виждаше Марина как носи поръчки, как се усмихва въпреки умората, как благодари за работата си. Виждаше малкия баланс в сметката и 300 лева, които означаваха спокойствие. «Александре», гласът на Георги Стоянов го изтръгна от мислите. «Какво мислиш за предложението?» Той осъзна, че не беше слушал последните 5 минути. «Извинявайте, Георги, можете ли да повторите?» Стоянов го погледна странно, но повтори питането си за потенциално партньорство между двете им компании. Александър отговори механично, казвайки правилните неща, но сърцето му не беше там. Когато вечерята най-накрая приключи и те се качиха в колата, Виктория избухна. «Какво стана с тебе тази вечер?» Беше напълно разсеян, Стоянов забеляза. Всички забелязаха. «Извинявай», каза той тихо. «Имам много неща в главата си». «Работа ли е? Проблем с банката?» «Не», отвърна той, вглеждайки се в нощния пейзаж зад прозореца. «Нещо друго». Тя не попита какво. В техния брак отдавна се бяха научили да не задават твърде много въпроси. През уикенда Александър не можеше да спре да мисли за случайната среща.
В събота сутринта, докато Виктория беше на йога, той отвори компютъра си и отново намери сметката на Марина Маринова. Преводът от майка й вече беше пристигнал точно както беше обещал. 300 лева, които сега лежаха в сметката й, носейки спокойствие. Започна да разглежда и други сметки. Хиляди клиенти като Марина, всеки с малки баланси, редовни заплати, битови разходи. Банката му правеше милиарди от тези хора, от техните такси, от техните лихви, от техните жертви. И той никога не беше мислил за тях като за истински хора с истински животи. В понеделник сутринта се прибра в офиса си с нова решителност. Повика Елена. Искам да направим проучване на клиентското обслужване. Искам да знам какви са оплакванията, какви са проблемите, какво можем да подобрим. Елена записа бележки, изненадана от внезапния интерес. Ще организирам среща с ръководителя на отдела. Не, каза той. Искам да слушам самите обаждания. Можем ли да организираме това? Тя го погледна озадачено. Технически можем, но обикновенно това е под нивото на изпълнителен директор. Организирай го, нареди той твърдо. През следващите дни Александър прекара часове, слушайки записи на клиентски обаждания. Чу гласове на хора, разтревожени, объркани, понякога гневни, често просто уморени. Чу майки, безпокоящи се за пенсии, студенти, опитващи се да разберат такси, възрастни хора, загубени в цифровия свят. Всеки глас беше история, всяка история го докосваше по начин, по който не беше очаквал. Започна да прави промени. Малки първо. Редуциране на определени такси за сметки с ниски баланси. Подобряване на обучението на служителите в колцентъра. Опростяване на процедури. Управителният съвет го гледаше странно, но не можеха да оспорват резултатите. Удовлетвореността на клиентите започна да расте. Марина междувременно продължаваше живота си, не съзнавайки промените, които нейният прост телефонен разговор беше предизвикал. Преводът от майка й беше пристигнал точно на време. Платила беше наема и си беше позволила дори малка лукс, книга, която отдавна искаше да прочете. Един ден, месец след първата им среща, Александър се върна в ресторанта. Този път не беше случайност. Влезе през вратата и видя Марина на същото място, обслужваща маси с познатата грация на човек, който е майстор на занаята си. Когато тя го видя, лицето й изрази признание. О, добре дошли отново. Приятно ми е да видя повтарящ се клиент. Той седна на същата маса до прозореца. Храната си струва за връщането. Тя му донесе менюто с усмивка. Днес имаме пилешка яхния с зеленчуци. Много е добра. Тогава яхния, съгласи се той. Докато чакаше храната, той я наблюдаваше как работи. Ефективна, любезна, професионална. Тя беше добра в това, което правеше, не защото беше леко, а въпреки, че беше трудно. Имаше достоинство в труда и, което го вдъхновяваше. Когато му донесе ястието, той й каза: Марина, мога ли да ви задам личен въпрос? Тя се поколеба, но кимна. Разбира се. Защо правите тази работа? Имате ли мечти за нещо друго? Въпросът я изненада със своята откровеност. Повечето клиенти не питаха сервитьорките за мечтите им. Всеки има мечти, отвърна тя предпазливо, но реалността често е различна от мечтите. Каква е вашата мечта, Утим? Настоя той меко. Тя погледна към прозореца, към оживените софийски улици. Искала съм да уча психология, да помагам на хора. Но университетът струва пари, а аз трябва да работя. Така че за сега това е моята реалност. Думите й прозвучаха като ехо от собствения му живот. Колко мечти беше погребал под тежестта на отговорностите, на очакванията, на реалността. А вие? Попита тя внезапно, изненадвайки и него и себе си със смелостта. Какво правите? Той колеба. Можеше да каже истината, че е изпълнителен директор на банката, която управляваше финансите и че седи на върха на пирамида, гледайки надолу. Но това щеше да промени всичко между тях, щеше да създаде разстояние.
Работя в финанси, каза той накрая, което не беше лъжа, макар и не цялата истина. Понякога се чувствам заседнал в работата си, точно както вие. Тя се усмихна разбиращо. Значи и при големите мечти има ограничения. По-големи, отколкото можете да си представите, призна той. Разговорът беше прекъснат от други клиенти, които се нуждаеха от внимание. Александър яде бавно, размишлявайки над думите «и». След като довърши, той остави пак щедър бакшиш и стана да си тръгва. При вратата се обърна. Марина, ако някога имате нужда от нещо, съвет, помощ, дори просто някой да изслуша, моля, не се колебайте да потърсите помощ. Банката има програми за образование, стипендии, може да си заслужава да проверите. Тя го погледна учудено. Благодаря ви, странно е колко любезен сте за непознат. Понякога непознатите са най-лесни за говорене, отвърна той със тъжна усмивка. През следващите седмици Александър продължи да посещава ресторанта. Не всеки ден, но достатъчно редовно, че Марина започна да очаква появата му. Техните разговори останаха кратки, професионални, но имаше връзка между тях. Признание на споделена човечност, на споделени борби, макар и от различни страни на социалната скала. Марина започна наистина да проучва програмите за образование, които той споменаваше. Откри, че банката, неговата банка, макар тя да не знаеше това, предлагаше стипендии за работещи хора. Кандидатства и след месец получи одобрение. Когато му каза новината, усмивката на лицето й беше като слънце. Приехаме, ще мога да уча вечерно, а стипендията покрива таксите. Александър почувства топлина в гърдите, която отдавна не беше изпитвал, гордост не от финансова печалба, а от човешки триумф. Заслужавате го, каза той искрено. През есента Марина започна курсовете си по психология, жонглирайки между смените в ресторанта и лекциите. Беше изтощително, но за първи път от години тя чувстваше истинска надежда. Александър продължи промените в банката. Не бяха драматични, не бяха революционни, но бяха реални. Повече човечност в политиките, повече съпричастност в обслужването, повече признание, че зад всяка сметка стои истински човек с истински живот. Една вечер, докато вечеряше в ресторанта, Марина седна срещу него за момент, рядък момент, когато заведението беше тихо. «Искам да ви благодаря», каза тя тихо. «Не знам защо се грижите, но съветът ви промени живота ми». «Вие го промените сами», отвърна той. «Аз просто посочих възможност». «Все още не знам името ви», осъзна тя изведнъж. «След всичките тези месеци». Той се засмя. Истински топъл смях. «Александър, казвам се Александър». «Приятно ми е да се запознаем правилно, Александре». Той никога не й каза кой е наистина. Никога не разкри, че беше гласът по телефона онзи ден, когато тя звъня да провери баланса си. Никога не сподели, че беше той, който одобри програмата за стипендии, която я приеха. Някои тайни си заслужаваше да останат тайни. Важното беше, че един случайен момент, едно погрешно вдигнато обаждане, една импулсивна разходка, една случайна среща, беше напомнил на двама души за това, което наистина има значение. Не парите, не позицията, не властта, а човешката връзка, състраданието, възможността да направим живота на някого малко по-добър. И понякога това беше достатъчно, за да промени всичко. Ако историята ви хареса, моля, оставете харесване и се абонирайте за канала. Също така, много ще ни е интересно да научим от коя част на света ни гледате. Споделете в коментарите откъде сте.